Здравейте, аз съм Рос и сега ще ви направя ревю на Аби от Monster High. Не съм сигурен за версията, така че можете да ми напишете в коментарите. Знам, че дрехите са на Аби от Скарис. Та, ще започнем с лицето ѝ. Има синьо лице, както и цялата кожа е синя, и се забелязва блясък, който е много хубав. Та, веждите изглеждат кафеви, но всъщност имат и, мисля, че някакво кафяво с оттенък на лилаво. Та, отгоре нейните сенки са сини, а отдолу има малко розово. Ето така. И червилото е бледо-розово с зъби, които са на горната устна. Да, както се вижда. С лилави очи е и с този сладък бритон. Да, получих куклата с този... това е диадема, която е пухкава. Сигурен съм, че е нейната, но не съм сигурен коя версия е. Знам, че не е оригиналната, защото на оригиналната версията в косата и нейните кичури са под косата, ето тук, и също така блестят. Та, сините и кичури са отзад и са разделени на две, едни тук и едни тук. Та, косата ни е бяла, като сняг. Та, нека минем на дрехите. Това е рокля с... един ръкав. Да, през едното рамо. И също така има колан, който е като лейдин висок и той е пластмасов. Синя пластмаса, през която се вижда. Та, роклята е лилава. Това прилича на кристали. Да, малко като кристали изглежда. Супер. Ето как изглеждат ръцете и... Пръстите изглеждат малко по-големи от на другите Monster High кукли, но това е Аби. Да, дъщеря на голямата стъпка. И отдолу на роклята има този плат, който изглежда като сняг. Да, имам тази кукла без обувки, така че... Надявам се клипът ви да е харесал. Ако да, можете да се абонирате за канала ми за още ревюта на Monster High, Ever After High и кукли Барби. До скоро!